Привет на всички пчеларки и пчелари. Февруари и не малко пчелари започнаха да дават питки на семействата. Днес ще ви покажа как тази дейност се записва в дневника Hive State посредством функционалността съвкупно хранене. Този подход е много удобен, когато имаме еднакво количество храна за група от семейства, защото вписването се извършва едновременно за цялата група. И става бързо, пестим време. И така, да извикаме приложението и да посетим пчелина демо, който използваме за презентациите. В секцията дейности да докоснем бутона хранене с симпатичната му иконка, за да отидем на страницата за съвкупно хранене. Приложението посочва текущата дата вместо вас. Без съмнение, то винаги знае точната дата. Ако подхранването е било в предходен ден, докоснете полето и посочете вашата дата. Така и така. Посочваме и вида храна. Избираме, маркираме твърда за случая да е подходяща. Посочваме и количеството, да речем половин килограм. В областта бележки може да посочвате каквото прецените за необходимо. Примерно наименование на храната, рецепта на питка, някаква експериментална или каквото прецените. Накрая посочваме кошерите, на които сме дали въпросното количество храна. Ако във всички кошери е поставено това количество, докоснете всички кошери и автоматично всички кошери от списъка ще бъдат избрани. Виждате маркирани. Ако отново докоснете всички кошери, ще отмените избора. Вижте. Същото се отнася и при единичен избор. С докосване заявявате избор, с докосване отменяте избора. Ето, 2, 6, 10. Отменяме 2, включваме 1 и 11. След което просто докосвате запази. Преди това обаче да ви напомня, че винаги може да откажете едно действие, което сте започнали. Просто натиснете отказ. Също така искам да ви обърна две важни неща, две удобни по-скоро неща, които Hive State предоставя. Първо обърнете внимание, че в този списък от кошери не присъстват празните кошери. Разумно, нали? Не даваме питки там, където са празни. По време на избор или отмяна, достатъчно е да докоснете някъде върху избрания ред, на който е посочен кошера. Не е необходимо да се целите в квадратчето. Ето, забележете. 8 отстрани, 10. Просто това, като си поиграете малко, ще го усетите, че наистина е удобно. И така, да докоснем запази и да отидем. Ето виждате, броят кошери е 15, а там бяха едва 9. Така, да отидем на кошерите, на пчелин демо, виждате ги, 15, и да изберем кошер номер 1. В секцията му история на хранене, виждате, появи се с графично представяне на него на храненето. В случая има само едно хранене, затова една точка. Когато се появят повече хранения,
това ще бъде една линия и тези точки ще бъдат информативни. Ето, на еди коя си дата, каква храна и колко е било дадено. Тук има още какво да добавя, да разработя, но за сега е това. Това е и за днес. Успех и до скоро!